Кой си? Ами, как кой да съм? Аз съм хижаре. Археолог съм. Издирването на двамата затворници продължава да не дава... Абе, ама с тия да ми видим. А ви момчета с какво се занимавате? Монтира. Да, монтьори. Абе, каквото дойде. Слушай, ако искаш да стигнеш до хижаре, да, трябва да станете рано сутринта по изгрев. А сега не можем ли? Не може. Колко горе-долу взима вашата актриса, така да ни обслужи нас двамата едновременно? Щастници. Какво каза? А знаеш ли аз какво съм завършил? Не. Не? Не. Аз съм завършил шамарената фабрика. Стой си на газа. Искам спокойствие. Кой? Му се палиш? Вие чухте ли за тези двамата? Какви? Избегнати затворници. Ти това ли работиш? Да се месиш в чужди работи? Що? Щото ми е интересно така. Това ли работиш наистина? Внимавай. Достани го! Та гадно! Мисли си, че хижата трябва да има само един хижар.